Какво ще кажеш за този Volkswagen Crafter 2.0 TDI бордови? Намира се в град Карлово и е на цена 20 900 евро. Годината е януари 2018. С 2.0 дизел, 177 конски сили, Евро 6 и ръчна скоростна кутия. Пробегът е 226 440 км. Бусът е бордови с дълга база, 3 места и товароносимост до 3,5 тона. Кара се с Б категория. Размери на карусерията 4,40 метра дължина и 2,20 метра широчина. Оборудване с климатроник, навигация, печка, подгрев на седалките, темпомат, мултиволан, Bluetooth и USB. Има ABS, Traction Control, теглич, DPF и сервизна книжка. И какъв е изводът? Мощен, модерен и много практичен крафтер. Идеален за бизнес, строителство или транспорт.